Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Гидиков се интересува от това, защо през целия сезон 2018 година имахме огромно разнообразие от типове гуми, хиперсофт, ултрасофт, суперсофт, софт, медиум, хард и суперхард. А в момента картината е съвсем различна. Екипите използват софт, медиум и хард. Значи просто в Пирели и в Формула 1 решиха, че така означени гумите, всеки един модел с отделно име, става по-трудно за възприемане от публиката, отколкото да наречеш във всеки един от състезателните уикенди гумите soft, medium и hard, т.е. меки, средно твърди и твърди в хода на уикенда. Иначе, като брой модели, в момента са 5 модела, мисля, че в предходната епоха бяха 6-7 модела. Пирели решиха, че 5 модела от C1 до C5, най-меки, най-твърди, по-твърди, по-малко твърди и така нататък, е достатъчно добър набор от гуми. На всяко състезание те изпращат по 3 модела гуми. Знаете, меки, твърди и средно твърди или средно меки, както искате ги наречете, медиум. И ги означават по този начин. Ако, примерно, сега в Австралия бяха и, мисля, че C5, бяха прескочили модела C4, C3 и C2. Тоест, те така ги означиха като soft, medium и hard. В други състезания използват други по твърдост модели, но пак ги кръщават по същия начин, защото прецениха, че публиката трудно, така, по-широката публика, не хората, които се интересуват пряко от формулата и следят всяка тренировка и абсолютно всичко, което се случва в нея, по-трудно разбират и затова премахнаха всички останали имена, премахнаха и цветовете, които знаете, че бяха различни на всичките тия хиперсофт, ултрасофт, суперсофт и софт гуми. Сега има за всяко състезание спрямо конкретното представяне на гумата, различен цвят, пак са така по-лесни за разбиране, бяло, жълто и червено и нещата изглеждат малко по-семпли, но за отборите това всъщност пък няма никакво значение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.